трактора. Еми, кой сход има? Той е много тежък, правите сметка. Няма бавни, няма блокажни пъти. Няма. Има, бе? Има само на предната. Да, да. Чакай, на ръба. Много. Виж, сукенце, някакво ще се качи. Пожарал. Виж как ходи по-нататък и да се изчисти пътя. Да. Да сбавя, че не се С тия бойни машини. Че ли го казвам? Не. Паркирайте тук, не дейте горе. Ние пречим, нали? Ей, само трябва блокаж. Само това. Само трябва блокаж. Ой, замери съм. На нафта замери се. Ма ще се качи? Виж се качи. Ме той, ако му бяха гумите баш за сняг. Да. Те е много мисля. Ама лето долу ли? Какво става там? То вече стана лето. Ми много е студено. Тя кондото го вали, бе. То отдолу има лед, бе. Ама истински. Не асфалт. Лед има. То се вижда тук, гледаш на Да. отбата. Казвам се, аз. Аз правя на това. Да се побързавам. То трябва някъде